'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Хей, какво са хора, аз съм Над и добре в това видео и попознайте какво няма. Няма дисклеймър и нека започваме с видеото. Да слушаш се не е толкова давно, мисля, че преди 3-4 години някъде. И тогава също може да бъде и по-малко, може би преди около 2 или 3, не, повече от 2 години със сигурност. Как ти? Като цяло бях на село с братовчет ми и така нататък. Тогава в практика беше доста интересно и така трендваше в България да се правят шеги по телефона. И то от някакви хора, от този векс и така нататък. И като цяло аз допреди това го гледах и просто като свържи от и нямаше какво да правим, бях нещо на братовчет ми искаше да пробваме нещо такова. И това добре, да ще се пробваме, нали? И така на практика един цял час, буквално просто звъниме на някакви рандъм телефони, които ние дори не знаеме. Мисля, не като, например, да се обадиш на баба ти Маргарита от долния етаж, понеже ти имаш номер, обаче тя на нея не е, смисъл, това не се брои, нали? Просто някакви такива рандъм номера, които мислим, че не съществуват, но също съществуват. И така цяло звъняхме един час и беше забавно, в смисъл да има някакво момиче и разговора беше нещо от сорта на ало, нали, какво става и тя? Здравей, кой ще си аз? И аз не бях нещо от сорта на Атанас. От доста време сме се чували, аз бях нещо от сорта. Да, излизат се на центъра и тя беше нещо от сорта. Да, всъщност не знам дали майка ми ще ме пусне. Бях нещо от сорта, the fuck, тя ти откъде си? И тя е някакво от Пловдив. Аз съм на центъра, ако искаш да се видим, а ние де факто бяхме дори в Пловдив, дори не бяхме близо до Пловдив, и тя беше не знам, добре, ще видим. И по-интересното е, че докато звъняхме някакъв друг човек, същия номер с това момиче просто и се обади и беше нещо от сорта на ало, аз се запътила към центъра, кога, смисъл, вие къде сте, аз съм нещо търся. Чао. И не знам какво да кажа, смисъл, гадно беше така. И след което извъняме си така, беше забавно. И цяло, после почваме да правим някакви от ние измамите, смисъл, добър ден, вие спечелихте така нататък, си, какво си. И това, което беше нашето, беше следното, добър ден, вие спечелихте незабравима екскурзия за двама от Сладоледи и Изида и аз. Тогава просто Изида, ужас, колко ще яде Сладоледите на Изида, това е тъпо. Смисъл, ако няма други Сладоледи, окей, обаче не, те са гадни, поне на мен не ми харесват. В смисъл, как ще е? Общо събарихме някаква прокуратура или нещо от сорта, в смисъл тогава нали не знаехме, но известно, нали, вижте сега. Това, което ние казахме, беше следното. Обаждаме се, казваме си там каквото имаме, след което, да я знам, затваряме. Защото преди да затворим, смешно от сорта на благодаря, че ни слушате, вие бяхте официално успешно изиграни или нещо от сорта, някакво кринж беше. И от всичките тия толкова много номера в България, ние успяваме да се обадиме на Варненската прокуратура. И в този момент просто някакво нали, извиниме си на телефона и да дига някаква жена и ни казва, нали, добър ден, някакво такова, нали, добър ден, какво желаете? Разбираш се. Ако в момента това някой ми го каже, аз просто се сета, че ми се обади сигурно някоя компания или фирма, нещо от сорта. Тоест, когато някой ти дигне телефона, никой не ти казва, добър ден, какво желаете, по дяволите. И аз след ние дали сме детарли, звъниме и аз почвам нали, да говоря някакво, добър ден, нали, вие спечелихте така билети от Соледи и Изида, с двама, така нататък. И някой може само си кажете улицата и там телефонния номер и те бяха нещо от сорта, т.е. то беше жена и тя е нещо от сорта на нали ни каза самия адрес и ние за да звучи по-рано или нещо, извинете ли може ли отново да повторите и тя го повтори отново и ние буквално го записахме, беше нещо от сорта на Варна улица, не ще с него кажа, дори не го помня, но как и е. И аз ето това, което се случва, нали, някакво, добре, благодаря, ще ви се обадим по-късно и вие бяхте успешно изиграна. И някакво затваряме, нали, и буквално се пърсахме да се смеем, защото буквално тя ни даде улицата и така нататък, къде живее. И също може да не е била нейната улица, факт, как ще е. И общо взето, ние си продължаваме нали, там да си говорим и това викаме, добре, това е последното, нали, вече ни омръзна. И след което отново ни звъни номера и ние сме някакво, сигурно това е нова момиченце, нали, не обръща особено много внимание на какви номера ни дигат и какви ни затварят.
Затова директно дигнахме. Бях нещо чули, нали, ало и тя беше. Искам само да ви кажа, нали, че вие, не аз съм изиграната, вие, защото работя в прокуратурата във Варна и ще ви съдим. И не, също не кажа, че ще съдим, кажа, че ще има последствия нещо от сорта на това и ние бях като фак. И без просто да кажем нищо, директно затворихме телефона. И след което просто, нали, ние не знаехме това, какво е прокуратура. В смисъл, бяхме не толкова големи, т.е. поне никога не ни трябва да знаем какво е прокуратура. Така че училище, ако слушаш това, може да ни учиш и на други неща, освен да, не знам, как да намираме обиколка на петоъгълник, защото като ти си имам сирене и определено като си взема сиренето и те с някакво колко грама го искаш? 100 грама? Ами смятай бе, животно! Не, как е? И цяло ти имаме някаква отсадка на компютъра и пишем, нали, прокуратура Варна и ни излиза някакво съд. И с някакво фак, брат, не, ужас. Влизаме в затвора още на, да я знам, на 12, 11, нещо такова, да я знам. На хипърстаронто се бяхме наплашили и след което аз като цяло, нали, трябваше да се върна в София и да, и нищо ще се случи на практика. Тоест, майка ми каза там, че са идвали някакви, нали, до работата и за да й каже, че синът ти е бил непослушно момче и че се обажда на рандъм шит номера, след което ми конфискуваха телефона. В смисъл, поне те така смислиха, но аз го откраднах от тях. От родителите ми, как ще. И това беше от тази история. Надявам се ви е харесала. Ако е така, моля не забравяйте да харесате това видео и ще абонирате. Също така, всички го казват, затова нека аз да го кажа, натиснете една камбанка до абонирането. Няма нужда да ви показвам как по-точно, знам, че всички го правят и знам, че всички го показват, така че натиснете камбанката, натиснете да получавате известия от клиповете ми, ако искате да знаете кога кача нов клип, за да го гледате с закъснение. Това е. И благодаря, че ви гледахте, аз бях Над, абонирайте се, ако не сте го направили и ще ни в следващото видео. Чао!